Втората най-слаба атака ще се изправи срещу една от защитите, намиращи се в топ 3 в италианската серия А в сблъсък от 23-я кръг на първенството. В следващите секунди, приятели на Ностра, ще обсъдим сблъсъка между съставите на Парма и Ювентус. Аз съм Илия и очаквам да видим победа в полза на бянконерите в тази среща, а причините са свързани с това, което вече споменахме, но и с факта, че двата отбора имат известни проблеми, които обаче ми се струва, че са по-лесно решими в лагера на гостите. Парма ще трябва да се справя в това домакинство на стадио Енио Тардини без своя вратар Сузуки, а освен него контузен е още и Валенти, който също ще пропусне двубоя, а една от важните фигури в състава на Карлос Куест. В отбора на Ювентус няма нови контузии, за които трябва да се притеснява тима на бянконерите, но въпреки това, когато Душан Влахович ти липсва, не е малко като влияние. Все пак считам, че Ювентус може да се справи с съперника си и да стигне до победата, най-малкото след като го направи и по-рано през сезона, побеждавайки го с 2-0 в Торино. Сега очаквам да видим добър резултат отново за Юве, тъй като Ювентус е тим, който се намира в подножието на върховите места и всъщност трябва да покаже максимум от своите възможности, ако иска все още да пази добри позиции в битката за класиране за европейските клубни турнири и най-вече за Шампионска лига през следващия сезон. Според мен Парма просто не успява да създава достатъчно добри положения, така че да застраши своя съперник в този сблъсък. Затова мисля, че Ювентус ще стигне до победата в тази среща. Много е възможно да го направи, между другото, и с повече от един гол разлика. Считам, че цялостно вероятно няма да видим много голове в двубоя, но със сигурност очакванията тук са за победа в полза на Ювентус.